Здравейте, аз съм DotorMeister.bg и днес ще направя нещо като влог, да си поговорим хем за нещо, и тъй. Изцяло не знам вече, но това е. Искам да кажа просто че ще има нърф война. Нали, аз и един мой приятел. И да, сега пак трябва да пусна на начало, защото това не е точно мой сервер. Това не е точно мой сервер. Макар да е на моя телефон. И затова си легоня. Отивам да събера дърво. Бях какъв игра. Ама не можах сам една във водата. Крафтинг. Куда нощи да е на Peaceful. Същото, което е за нърв войната. Ако знаете някакъв хубав нърв, кажете ми, защото въобще не разбирам нищо от нървове. Въобще има много. Кой може да ми каже? Обаче пишете ви нещо в коментарите, ако знаете. Така че не знам, смисъл ви се решавате дали искате войната, дали ще ви е интересна. Просто защото съм гледал много хора да правят нърв войни и мен лично много ме изкефиха. И много ми беше гадно, че нямам и нърв и да снимам, нямам камера. Не, че нямам камера, ама нямам памет карта за нея, сега ще видя. Нърв вече после и са някакви таки стъпи работи. А пък сега имам възможност да се взема и хубав нърв, имам пари. Сега имах повече пари, нали? Направих анбоксинг. Може да снимам по-късно на него. Или на нещо друго. Продължете нещо за Xbox, който има, нали, много кефи нуп. Аз ако задобрявам. Честно, наскоро си купих едни 3 игри. Обаче пък станат и цената ни тръгва и много се издразних. Не си давам парите на празно. И така. И затова сега ще те измисля нещо за в момента. Сега правя по 2 работи на всеки, защото сме двама в сървъра. И така. Предлагам да се отивам в къщата. Вземам този крафтинг с мен. Че обърках ги, че къде ми е къщата. Тук планински район само и нормално човек да се обърка. Дезориентирах се.
И това му е гадното сега. А там трябва само. Да, ето. Не знам, ако нещо ви харесва в някоя моя поредица. Най-различни игри. Днеска ще снимам на една друга игра. Balloons TD Battles. И пишете, ако ви харесва поредицата. Затова че се забравих мисълта, ама сега къща малко ще поправим. И не спомнете в коментар, че гледам само на всеки клип коментара. И така, още една ми трябва. Тук ще издигнем една стеничка. Така. Така. Къщичката ние знае какво. Никой знае какво де. Така че в смисъл ние ще разширим скоро. Или аз в този епизод. В този влог. И така. Ако ви харесват поредиците на... Пак ще го повторя, ако ви харесват някои поредици, не забравяйте да им оставите лайки и да пишете в коментарите дали да продължавам с тях. И сега може да вляза в нашата мина. Но първо ще гледам да направя къщата ни. Това там горе може да го направим като. Не знам какво да му измислим нещо. И сега това ще направя по къщата и ще я разширя малко. Така. Стъплата сега ще ги направя двойни. Да не се пада. И това ще е за сега в този влог. И веднага след този влог ще направя видео на Майнкрафт. Първи епизод. Ако ви е харесала идеята за Nerf войната, не забравяйте да оставите един лайк и да напишете коментар за Nerf. Аз имам един готин. Хубав, обаче развален ми ще да стреля като хората. И така че не забравяйте да дадете наистина хубава идея за това, за да победим, естествено. И до после аз бях за Томайсът, колеги.
Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, не забравяйте да оставите един лайк. Довиждане!